Днес мой гост е една много интересна дама с много интересно призвание. Тя е хидросомелиер. Тя е Лора Валери и днес с нея ще си говорим най-интересните факти и неща за водата. Здравей, Лора! Здравей, Николая! Много ми е драго, че си ми на гости. За мен е чест и удоволствие да виждаш в мен ментор, който може да даде нещо от себе си за едно от най-важните неща – водата. Точно така. Аз знам, че аз те наричах експерт по водата, пък то всъщност се е наричало хидросомелиер. Но да, водата е важна част от нашето ежедневие. Ние все си говорим, нали, сега е много модерно как да бъдем здрави, как да имаме повече енергия и как да бъдем успешни. А за да бъдем успешни и да имаме енергия за всички наши неща в живота, които искаме, трябва да се чувстваме добре и да пием вода. Да, така е. Днес вероятно ще искаш да знаеш коя вода е добра и какви са разликите между водите. Нека да започнем от там, че човек трябва да бъде много внимателен към основния елемент, от който той е създаден. И това е водата. Всички ние сме в много голям процент вода. И ако трябва да те върна в училище и те попитам колко процента е човешкото тяло вода, колко би казала? 90 е мозъка. 98% вода е мозъка. А тялото? Тялото, я сега да видим, 86. 78. С времето, ако си бебе, каквото мисля, че скоро ще имаме, така, то в по-голямата си част в момента все още е с по-голям процент вода. Губиме процентите вода с идването на нарастване на възрастта. Колкото повече остаряваме, толкова повече вода губим. Това е вечният въпрос. Колко вода трябва да пием? Това е много банален въпрос, но ако искаш оттам да започнем, не знам. Той е банален въпрос, но е жизнено определящ. Много просто може да сметнете колко вода трябва да пиете. Има един изискуем минимум за това с какво количество вода трябва да работи метаболизма и човешкия организъм. Изчислява се просто на 1 кг тегло. За жените е 32-33 мл на 1 кг. Тоест, ако си 70 кг, може би около 2 литра и 200 и 300 ще бъдат абсолютно достатъчни, за да функционира правилно метаболизма на човешкото тяло. За мъжете това е 0,35. Ти изчисли колко? Да. Колко? Литър и 950. 2 литра. Това е твоята основа. Това е минимума. Това е минимума, да. С това количество вода твой организъм ще може да случва всички жизненно важни процеси, ще може да се хидратира, ще може да изнася отпадъчните продукти, останали в клетката, така че твоя минимум е 2 литра вода. Тук в предаването с болен терапевт Димитър Парушев сме коментирали нещо много важно за водата и няма как и за твоето мнение да не питам, но че тя трябва да се консумира 30 минути преди хранене. Точно така. И час и половина минимум след хранене. Той каза ли защо? Защото първо разгражда храносмилателните сокове. Сега те изпитвам. Да. Защото след като се хапнем, започват стомашните сокове да разграждат храната. И когато ние пием вода, ние ги разреждаме, храната ферментира. Точно така. Получаваме проблеми с червата и не може да усвоим добре веществата от храната. Да. Пишеш ми отличен 6. Абсолютно ти пише отличен. Много е важно всички хора да научат децата си на това. Първото правило е по време на храна не пием вода. И понякога изглеждам странно в заведенията, когато си поръчвам салата или основно каквото и да било от менюто, свързано с хранене, обяд, вечер и така нататък. И ме попитат, даже не ме питат, те абсолютно питат малка или голяма бутилка вода. И аз не ги отричам. Отказвам, защото пиенето на вода по време на хранене е неправилно, за да не разреди стомашните сокове, които вече панкреаса и жлъчката са подали сигнал и са произвели
тези жлъчни сокове, които да се излеят в стомаха и да започнат да разграждат храната на нейните си компоненти, за да може след това кръвта да вземе тези хранителни вещества и да ги пренесе до всяка клетка в нашия организъм. Да. Преди хранене също не пиеме вода, за да не създаваме ситуация, в която храната да попадне в една алкална среда, каквато е повечето води. Всички води над 7,3 се водят за алкални води. Да не попадне храната в тази вода и тя наистина да започне да ферментира. Защото за да се разгради храната е нужна киселина и тя е доста ниска стойност, няма нищо общо с алкалните стойности. Алкалните стойности поддържат киселино-алкалния баланс. И когато организма се окислява по различни причини, било то от начина ни на живот, от стрес, от преумора или от вредни навици, да, тогава трябва да пием много вода, за да можем да се хидратираме и да изравняваме киселино-алкалния баланс. Да, за това също ще говорим днес в предаването за този алкален баланс. Истината е за това, за пиенето на вода по време на хранене, че в началото то всъщност е навик и в началото ми беше много трудно, защото то някакси започва да ти се пие вода, особено докато си хапваш, нали, то ти става солено, в зависимост какво ядеш, дори и сладко, но свикнеш ли с това нещо, просто то тялото ти не го иска. После е така. Да. Това е добра новина, защото хората трябва да знаят, че нашата клетка и водата в нас самите има памет. И всъщност, когато отстраним вредните навици, то се случва за 3 седмици долу-горе. Да. Така се счита, че ако човек издържи 3 седмици на каквото и да било за отстраняване навик, какъвто и да бил той, се смята, че може би ще има 90% успех да не се върне към него. Та с пиенето на вода е същото. Ако ние издържиме 3 седмици да отстраним този навик, след това наистина няма да имаме никаква нужда. Точно обратното. На нас ще ни пречи пиенето на вода по време на хранене и няма да се чувстваме добре. Точно. Няма да има подуването в стомаха, газовете и така нататък. Така че е въпрос на навики. Така че просто да, за всички, които опитват, да, в началото е малко по-така странно, след това си става новото нормално. Точно така. Да. И за друг навик, който може би ни пречи, така чувам често хората да споделят, забравям да пия вода. Добре, как така забравяме да пием вода? Често се случва. Да. Затова има израза пресъхнала ми устата. Защото ти си забравил да пиеш вода. В момента, в който е дошло пресъхване на устата, ти си закъснял. Точно Организма така. вече отдавна е поставен в риск за него и той отдавна усеща липсата на вода, за да може да даде сигнал, че устата ти е залепнала и е прилепнала и е сухо. Случва се. Да. Случва се. Аз имам и друго обяснение. Водите, до които имаме достъп и водите, които пием, всъщност те имат определени качества и свойства и голяма част от тях не ни напиват, не ни хидратират и ни напиват добре. И понякога неприятното усещане от пиенето на определени води, в това да ти се подуе стомаха и водата да остане там, те кара да не желаеш да пиеш вода. А когато често се случва това нежелание да пиеш вода, защото ти тежи стомаха пълен с вода, неусвоена такава, всъщност ти отиваш към навика да не пиеш вода. И когато се превърне в навик, вече идва постоянното усещане, че ти е суха устата и не пиеш вода. Да. А всъщност пиенето на вода след хранене е точно и това чувство, което казваш, че водата ти се задържа в стомаха и ти тежи. Дори да не е след хранене. Да. Опитай се да изпиеш 2 чаши чешмяна вода или бутилирана вода и на екс. И ако нямаш усещането за подоткорем, браво. 99% от хората обаче са с вода, която остава в стомаха им, която не е усвоена. Тогава тук идва и най-важният въпрос. Коя е най-добрата вода за нас? Нека се върна малко преди това. Да кажа, че пиенето на екс вода не е правилно. Добре. Ако можете всички ние заедно да се научим да пием водата постоянно и в малки количества. Тоест да не изпиваме чашата на екс, а ако може тази чаша да изпиеме на 3-4 пъти, да имаме неголямо отстояние от пиенето на вода, тогава истински това ще бъде щадящо и истински ще можем
да усвояваме водата и да нямаме неприятни усещания в стомаха си. Коя вода е добра за пиене? Ами живата вода. Изворната вода. Водата, която е най-близка до онзи баланс, който човешкият организъм разпознава. Обикновено изхождаме от pH стойността, така наречената pH, pH стойността на кръвта. И ако pH стойността на кръвта тя е строго определена, фиксирана и точна, тя е 7, забележи точка 365, 7,365 с малки отклонения след 6. То тогава всички води, които са в този диапазон на pH, са доста добри за усвояване. Минералният състав на водата обаче ще определи дали една вода ще бъде дълго време добра да присъства в нашето меню и в нашето ежедневие или не. Защо? Защото минералните води сами по себе си, те се определят като такива заради превеса на някои от минералите в тях. Да. И ако човек не знае дали има дисбаланс на съответен минерал, давам пример, калций, Да. или магнезий, или калий, то няма причина той да пие минерална вода. И много хора, които са, може би, от генерацията на до 80-та година, те помнят, че минералната вода е за водолечение. И бихте били изпратени на водолечение, ако имате съответната нужда да ползвате качествата и свойствата на въпросния минерален извор, за да облегчите, например, нервната си система или опорно-двигателния си апарат, което означава, че тази вода е или богата на магнезия, или богата на калций, т.е. има превес на минерали. Когато обаче става въпрос за пиене, трябва човек да бъде много внимателен с минералните води. Защото, да дадем някакъв пример, натрия е минерал, който отговаря има пряко отношение към кръвното налягане. И когато водата има прекалено много натрий в нея, кръвообращението, има пряко отношение към кръвообращението и към кръвното налягане, всъщност много е възможно да вдигате кръвно от натрия. И човек трябва да бъде внимателен дали водата, която пие, не е с големи количества натрий. И в същото време, ако имате проблеми с мускулите и с нервната система, с мускулите си, съответно, добре е да пиете вода, в която има по-високо количество на магнезий. Много, много бързо и много лесно ще доставите липсите на магнезий, за да нямате схващания на мускулите, да нямате крампи или да може нервната ви система да не е чувствителна и да функционира добре. Съня ви също. Калия също е много важен. Той има отношение към сърдечно-съдовата система. И трябва да пиете вода, когато имате сърдечни съдови проблеми. Трябва да внимавате с калия. Така че пиенето на минерална вода не е най-добрият избор. Моя съвет е, ако правите това, сменяйте минералните води. За да няма натрупване. Обикновено се смята, че за 2 седмици бихте могли да пиете определен вид минерална вода и след това е добре да я смените. Само, че ако трябва да направя избор за себе си, със сигурност не бих пила минерална вода, ако не зная дали имам нужда от съответните минерали, в които тя има превес. Тоест за ежедневна употреба препоръчваш да редуваме минерална и изворна или само изворна? По-скоро изворна. Моя избор е изворна. Да. Там са по-балансирани стойностите на минералите, които така ли, че ги има и в изворната вода. Вие имате и в минералната, и в изворната вода имате минерали. Тяхното съотношение е различно, за да бъде минералната вода определена като такава. Така че изворната вода е по-добрия вариант със сигурност. Да, т.е. ние може да си навлечем проблеми, без да искаме здравословни от това, че ежедневно пием минерална вода. Понякога да. Наистина.
аз, примерно, съдя по себе си, изобщо не се замислям. Аз обичам една марка вода, защото ми е по-сладка така, с един син етикет. И си купувам синята минерална, розовата изворна. И въобще... Сега ще ти дам един пример. В Хисаря има изключително полезни минерални извори. Така. Много често хората прибягват до тях, за да могат да имат лечебни свойства. Да ползват техните лечебни свойства. Точно преди една седмица на моя много близка приятелка, нейната майка беше в Хисаря. Да. И в тази една седмица, в които всеки ден тя имаше процедури, имаше основни проблеми с опорно-двигателния апарат и имаше процедури. След обед си е позволявала да направи още едно в повече влизане в топлия минерален басейн, в който обаче има един много, много специален изотоп с много висок радиационен фон. И всъщност натрупването на този изотоп, преминавайки през кожата, попадайки в кръвта, тази жена си дойде с високо кръвно налягане, което те повече от 8 дни не могат да стабилизират. Тоест, онова, което водата носи като носител, много лесно може да попадне в нас и да бъде чрез кръвта, да бъде източник на понякога доста притеснителни състояния. Това случи с нея. Да. Така че внимавайте наистина. Добре, често се коментира за вредата от пластмасата и по-скоро да пием вода от пластмасови бутилки. Какво правим, като навсякъде водата е в пластмасови бутилки? Това е най-големия бич на съвремието. Аз мисля, че откриването на пластмасата като материал, с който ние да боравим с такава лекота. И бих казала до този момент безотговорност, изправи цялото човечество пред огромна екологична катастрофа. Освен за нашия дом Земята, изправи пред огромна катастрофа самите нас, хората и бъдещите поколения. Защо? Защото продукта, от който се произвежда пластмасата, разбира се, това са отпадъчни продукти от различни... Първоизточника е нефтен продукт, от който се извлича и се правят различни пластмаси. Така. Понякога се чудя дали цената, която ще платим за това, че най-важното нещо за човека, водата, да бъде поставено в пластмасова бутилка, няма да бъде наистина разрушението на човешкото ДНК. Вече от доста време има изследвания, които доказват, че пластмасовите частици и част от химикалите, които са в основата на производството на пластмасата, бисфенолите, да речем, имат пряко отношение към промяната на човешката клетка и ДНК-то в нейната дейност. И всъщност да поговорим за бисфенола. Mm-hmm. Така, бисфенола всъщност имитира естествените хормони. И той се маскира като тях. И когато се маскира като тях, обърква човешкия организъм, защото това не са истински хормони, а имитация. И започва една много сериозна промяна в това как младите хора, децата, младите хора и възрастните започват да функционират техните хормони и баланса между тях. Той се нарушава. И в световен мащаб, откакто съществуват бутилките, пластмасовите бутилки, с които се транспортира водата, аз забелязвам, че в тези общества, в които те са основния начин и източник това да получаваме вода и да имаме достъп до вода, забелязвам, че при децата особено,
те определено имат много сериозни промени от времето, в което поколенията израстваха без бутилки, пластмасови бутилки с вода. Имат нарушени хормонални съзряване, може би да го наречем. Тоест, в момента, когато дойде момента на съзряване, така наречения пубертет, техните хормони не функционират правилно. Те първо не... Добре, там става въпрос за голям взрив на бушуване на хормони, разбира се, но те рано или късно се подреждат, когато отмине пубертета. Но когато дойде бисфенола, има вероятност те да не се подредат след това. И да дойдат много сериозни отклонения в техните хормонални не дефицити, а в техните... Да, то ще се получат хормонални дефицити. И в един момент тези деца стават... идва момент да пораснат, да станат млади хора, които да се възпроизведат и целият цивилизован свят, повече от 75% имат проблем с репродуктивността. В предишния епизод, няколко епизода назад, Станислава Люкок беше тук, която е експерт по репродуктивно здраве и тя ми каза абсолютно същото нещо и потвърждава това, което ти казваш, че това обърква хормоналния баланс и тя забранява на жени, които имат проблем с репродуктивността, да консумират вода от пластмаса. Не само вода от пластмаса. Да, като цяло. Всичко, което е жизнено важно за нас, като водата и храната, не трябва да има контакт с пластмасата. Не трябва. Продължаваме тази тема, само да минат рекламите. Добре. И сме пак. Продължаваме нашият разговор в студиото с хидросомелиера Лора Валери. Това, което казваш за пластмасата, много силно ме замисля. И искам да ти споделя, че аз в момента съм твърдо решена да взема някакви мерки в живота ми, освен че съм бременна, след това и за моето дете. И откъде да започнем? Може би от това наистина да пиеме вода само от стъклени шишета. Да, може да е по-скъпа в магазина или от бензиностанцията, но след това ние тази цена ще я платим по-късно. Да, така е. Няма неплатена цена. Рано или късно организма има неговите си механизми да ни изпрати сметката. Да. И спрямо нашето отношение към него, сметката ще ни хареса или не. А всъщност, когато се нагрява пластмасата, тя отделя още повече от тези вещества, които допреди малко коментираше. Тоест, когато ние си затоплим в микровълновата храна в пластмасова кутийка, става още по-зле. Още по-зле. И когато шишето с вода е нагрято от Нека слънце. да кажем така, да изброиме. Всичко, което е пластмаса, без значение какъв е происхода и която не е обозначена като BPI free, освободена от бисфенол А и от фталати, което е почти невъзможно фталатите да бъдат освободени, да не присъстват в материала на пластмасата. А фталатите са в основата на това да има основания за репродуктивни проблеми. Всички от тези пластмаси, които не са посочени, че са BPI free, със сигурност ще отделят химикали, които ще се съединяват с храната и водата ви. Със сигурност ще има фталати, които вие ще ги поглъщате и ще попадат във вас. И рано или късно, може би, ще бъдат в основата на хормонални проблеми. Ако трябва да кажем какво е най-доброто, трябва да се върнем към нещо, което сме правили преди 30 години. Не сме използвали пластмаса. Имали сме... аз помня, имахме кисело мляко в стъклени бурканчета, които се връщаха. Да. Имахме... почти всичко пристигаше в стъкло. Сега това е изключително скъпо. Сега това е много сложно. Индустрията не го приветства, защото е голям ресурс.
да бъде произведено, ускъпява стоките, а ние сме общество, което всичко е fast life, бърз живот. Всичко трябва да бъде много бързо и да бъде доставено бързо, консумирано бързо. И затова отдавна стъклените опаковки, както и понякога книжните опаковки, да ти сложат баничката в, да речем, в книжна кисийка. Да. Чудесна дума кисийка. Да. Сега вече е в нейлоново пликче. Само, че със сигурност този нейлон или тази пластмаса ще отдели химикали и молекули, които ще се съединят с храната и с водата и те ще попаднат във вас. Изключваме пластмасата. Опитваме се. Така, сподели ми ти как се справяш, как изключваш пластмасата от живота си. Трудно. В чантата си имам торба, която е от плат и когато пазарувам си държа продуктите в нея. Сгъваме мъничко пакетче, закопчавам си и си я прибирам пак в чантата. Това е моят начин да си отнеса храната в къщи, без тя да престоява дълго време в пластмасов плик. За съжаление, 80% от храната, която купувам, е пакетирана в нещо пластмасово. Опитвам се да компенсирам това с зеленчуци от пазара, плодове от пазара, месо и млечни продукти от малки фермерски магазини. Нали, тук е момента да кажа, че подкрепяйте българските малки фермопроизводители, защото те наистина дават качествена храна. След това се опитвам да имам вода, която да имам постоянен източник на изворна вода, на чиста, хубава, добре структурирана, алкализирана вода. И със сигурност това не е през пластмасова бутилка. Със сигурност. Правя го. Аз лично съм избрала система, която ми преработва водата и която всъщност почиства първо водата и след това я алкализира. Да. Тоест решение е до някаква степен да си носим стъклено шише с нас. Или BPI free. Има пластмаси, които има доста сериозни компании на пазара, които предлагат шишета, които са от пластмаса, която може да влезе в микровълнова, която може да влезе в садомиялна и която да няма зловредно влияние върху нас. Да. Замислям се, че вкъщи имам пластмасови кутии за храна, които сега ще се поинтересувам, но те със сигурност не са BPI free. Може би просто трябва да си купим. Да, те трябва да е упоменато. Просто ги обърни и намери дали е упоменато това или не. Да. Плюс това те са за многократна употреба. Ще инвестирате един път. Точно така. И след това ще остане, за да може да го ползвате. Ще създадете навици в децата си. И със сигурност моите деца въобще не се замислят. Аз имам 3 деца и те въобще не се замислят вече в изградените навици, защо не може да пият вода по време на хранене. Или преди, или след. Не се замислят и за това как да си носят водата на училище. Не им идва на къла да си купят вода в пластмасова бутилка, но аз правя това от 10 години. Или 9, може би вече. Да. И имайки предвид, че децата ми не са кой знае колко големи, те вече имат изградени навици. Ами, това е най-важното и всъщност това е смисъл на предаването, да комуникираме това нещо, защото когато ежедневно се натрупва, това е нещо, което ние всеки ден консумираме. Няма как то да не даде своя ефект рано или късно. Ти каква вода пиеш? Така, тук ми идва и следващия въпрос. Пия вода от чешмата, която се филтрира през кана, която съвсем наскоро замених с стъклена. След предаването ми с Станислава Люкок, която спомена това, аз я замених с стъклена кана с филтър. Какво мислиш сега ти за това? Да започнем от чешмяната вода. Трябва да кажем, че България има доста висок стандарт за чешмяната вода. Той, разбира се, е съгласуван с европейския регламент. Но преди това ние винаги сме имали висок стандарт за чешмяна вода. България е след първите 10 държави в света с добър стандарт за чешмяна вода. И почти няма място в България да не можеш да изпиеш една чаша вода от чешмата. Без да се притесняваш, че ще се разболееш, стомашно-чревни инфекции и така нататък. Това, което е притеснително в чешмяната вода, всъщност е начинът, по който стига до нас. Начинът, по който се преработва.
за да бъде годна. Защото в началото ползваме язовири, които са водосъбирателни, и оттам започва един процес на пречистване, като първият такъв е коагулация, се нарича. И в водата се поставя алуминий, който трябва да направи твърдите частици, така наречената тиня, да направи на люспи. И да паднат тези люспи, да се отаят в големите, как се нарича, цистерни, в които, даже не цистерни, в големите... Тоест съд, в който се пречиства. Те са огромни съоръжения, в които стои водата, за да може да се получат тези люспи, да се отаят на дъното. И когато се отаят на дъното, вече да премине към следващия процес на пречистване. Тогава идва хлора, за да могат да бъдат всички микроорганизми и патогени да бъдат премахнати. И наистина към ВиК мрежа, към всяко домакинство и към всеки един от нас да тръгне годна, чиста, добра вода за пиене. Къде е проблема? Проблема е, че в начина, по който водата стига до домакинствата, не може да бъде гарантирано доколко водопроводната мрежа е достатъчно обновена, добра, за да може, след като е пречистена водата, наистина, отваряйки си чешмата в кухнята, водата ви да бъде в начина, по който е излязла от пречиствателната станция. В повечето случаи, ако видите разрез на огромните тръби, по които тече чешмяната ВиК вода, студената вода на всеки един град. Ако тези огромни, ние можем с теб да влезем прави, толкова са големи тези тръби, не са подменяни, не е правен нов воден цикъл, така наречен, те приличат на, трудно ще разграничите дали е канализация, отходна такава, или това е входна, студена вода, която трябва да е чешмяна вода. Толкова много отлагания има и толкова много ръжда има, че тя страшна е гледката. И всъщност, когато стигне до домакинствата, много често тази вода може да има цвят, може да има примеси на различни седименти, пясък или други елементи, които всъщност правят чешмяната вода негодна. Много често обаче в чешмяната вода остава част от непримахнатите минерали и тежки елементи, като имам предвид елементи от Менделеевата таблица, като алуминий, като кадмий, като олово, като мед, като арсен. Това са, в България има няколко места, в които имат подобни проблеми. Хасково е един от тези региони, Ямбол е един от тези региони. И там много внимателно се следят параметрите на тези елементи във водата, защото тя става опасна. И всъщност, когато се забележи превес, автоматично се спира водоподаването, особено в Хасково. Хората от години страдат от това и идват водоноските, за да могат да имат вода за ежедневна консумация. Освен всичко това, онзи алуминий, чрез който се преработва, се карат твърдите частици да станат на люспи и да се отеят на дъното, също има голяма вероятност да бъде пропусната. И да остане в чешмяната вода. И като добавите неприятния вкус от стари тръби, като добавите пропуснати елементи от нейното почистване, като добавите хлора, който пък много силно осезаемо се усеща на мирис и на вкус, и тръбите с тези много тежки чупки и завои, които определено правят дори на живата вода мъртва, получавате една доста тежка картина за чешмяната вода. Да, тя няма да ви
накара да имате разстройство или да се разболеете от тиф или да имате коремни неразположения. Но системното ползване и пиене на чешмяна вода в дългосрочен план, изброените до тук елементи, пропуснати алуминий, хлора, ще имат пряко отношение към вашата имунна система, към вашия метаболизъм. И всъщност много хора страдат от това, взимайки си, да речем, душ с топла вода, една много приятна емоция и да облегчиме понякога след тежък ден състоянието, в което имаме. Това е един от най-лесните начини да релаксираш. Да. Японците имат специална дума за това – онсен. По цял свят има минерални извори топли и въобще топлия душ или топлата баня е нещо, което освобождава натрупания стрес в човека. И сега, вкъщи имаме прекрасни вече условия да си имаме собствена баня, в която да имаме чудесното усещане за 15 минути да си вземем горещ един хубав душ и да облегчиме, да речеме, нашия моментен стрес. Да. И какво се случва? Хлора става доста по-активен, когато водата е гореща. Вие взимате душ, вдишвате хлора. Хлора прониква през кожата, най-големия орган в човешкото тяло, и попада в кръвта. И когато спрете след 15-20 минути, вашата процедура приключи, може да имате усещане, че сте уморена. Защото хлора вече започва да влияе, да ви действа, понеже е попаднал в кръвта. Много бързо попада в кръвта. В дългосрочен план той обаче може да отключи алергии. В дългосрочен план може да имате раздразнения, зачервявания, раздразнения по кожата. Всички деца, които страдат от атопичен дерматит, трудно взимат топли душове, защото след това определено имат зачервявания и дискомфорт. Дразнят ги дрежките, кожата е раздразнена и дават стотици левове в аптеките за специални дерматологични продукти, които да успокоят раздразнената кожа. Хлора е опасен. Аз съм наблюдавала това след топъл или врял душ, но си мислих, че е от водата. Това усещане по кожата, тези неща, които ти изборяваш. Леко зачервяване, по-суха и тази умор един вид си го обяснявах се едно, просто ми е паднал стреса след топлия душ. Със сигурност имате облегчение от топлата вода. Да. Със сигурност. Към това обаче, към тази летаргия се добавя и влиянието на хлора. Но това реално ние няма как да го избегнем, защото... Можете. Всички можем да си сложим по един филтър в душа или в сушалката. Може да си сложим по един филтър. Да, често ще трябва да го сменяме, но е по-добре така. По-добре с филтър, отколкото без. Това е много интересно. Не знаех, че дори продават такива филтри. Говоря за водата по време на душ, за къпането. Има. Потърсете, със сигурност ще намерите. Има. Иначе все повече майки споделят, че новородените им са с атопичен дерматит. Това няколко майки така ми споделят и наистина дават стотици левове за кремове и вече те не знаят. Викат, от нищо не се оправя. С етерични масла започват. Ами всъщност това, за съжаление, идва от майката. Защото ако ти споделя майка в днешно време, това означава, че е жена между 25 и 30 години. Толкова, да. В кое поколение израсна? В поколението с влизането на пластмасата като основен транспортьор на водата и на храната. Тоест, грешката идва от поколението, което сега трябва да даде живот. Да, точно така. Да. Добре, значи имаме филтър за водата в банята по време на душ. Това е добра новина. Ами за чешмяната до сега говорихме. Тоест, там също може да сложите филтри. Да. Може да сложите пречиствателни системи. Да. Може да сложите ионизиращи системи. Можете да си наливате вода от природата, където всъщност знаете източника, че е добра изворна вода
и с една разходка в гората да си напълните в стъклени туби или в BPI free бутилки. Аз знам, че ти използваш пречиствател за вода, който я прави алкална. Система. Да. Точно така, за което ще искам да ми разкажеш, но само не разбрах за филтрите, дали си окей, дали ги одобряваш, какво ти е мнението за тези канички с филтрите? Голяма част от филтрите променят киселинно-алкалния баланс на водата. Да. Самия филтър, той понякога е освен активния въглен, има още два компонента, които да премахнат хлора. И когато водата стъклена такана лесно може да бъде заменена, обратно, пластмасова такана, както разбрахме, лесно може да бъде заменена с стъклена, това, което си направила ти. Моите обаче опити показват, че всяка една чешмяна вода, дори в стъклена кана, когато премине през филтър, ако тя е била 7.45 pH, след филтрите нейното pH пада на 6-6,5. Което автоматично задава една теза. Ако ние сме 7,5 алкални и е добре да бъдем между 7,5 и 8, 8,2-3 алкални, защото в алкална среда човек е пълен с енергия и е здрав. И винаги сме болни, когато сме кисели. Тоест, когато вземе превес киселинността в нас, ние отваряме вратата за болести. Имунната ни система пада, отваряме вратата за болести и започват едни процеси, в които може да нямаме контрол и да се наложи да се лекуваме. Когато обаче поддържаме организма алкален, с добър тонус, то тогава ние сме здрави. Тук е момента да кажем, че всички ракови клетки се делят в кисела среда. Няма нито една ракова клетка, която да може да започне делението си в алкална среда. Затова е много важно човешкият организъм да бъде в баланс. Като много често казват, ние имаме различни pH стойности. Разбира се, имаме една pH стойност в устната си кухина, имам различна pH стойност в стомаха си, имам различна pH стойност на кръвта, имам различни pH стойности. Но общото понятие за киселино-алкален баланс е около 7,5, 7,5 и 7,8, ако можем да стоим там. Ние избираме да консумираме алкални храни и води, за да поддържаме този киселинно-алкален баланс. И когато го поддържаме, то тогава една вода от кана, пластмасова или стъклена в случая, каквато е твоята, с филтър, не знам дали би могла да ти даде тази възможност. Защото просто прави водата леко киселинна. Да. Да. Добре, аз ще се зачета дали не пише някъде на филтъра pH или нещо. Не знам. Дали нарушава по-скоро. Дали филтъра, нарушава. променя и нарушава. По-скоро това. Тоест, всяка вода над 7 pH можем да я наречем, че е алкална. Над 7,3. Nад 7,3. Да. До 7,3 се приема за изворна и за балансирано pH. 7,3, 7,4, 7,5 за балансирано pH. А повечето минерални води са с такова С високо? pH. Не. А не? Не. Изворните води са с 7,3, 7,5, 7,6. Розовите етикети, както обичат майките, Да. да правят асоциация за изворна вода. Един добър маркетингови трик, мисля аз. Да. Тоест, да обобщим. Тя се води алкална, нали? Е над 7. Или аз нещо не разбирам. Нали? Над 7,3 водата се води алкална. Води се алкална. Тя и на 7,3 е алкална. Да. Но не достатъчно алкална, за да влияе на киселинно-алкалния баланс в нас. А колко? Ние имаме нужда от по-високо алкални продукти, без значение дали говорим за вода или за храна. Разбрах. Добре. За да поддържаме киселинно-алкалния баланс в организма. Добре, колко алкална трябва да е тогава, като pH, за да го поддържаме? Различно. Може да пиете вода, която е и 7,8, и 8, и 8,5, и 9, и 9,5 pH стойност.
Може да пиете различни води с различни pH стойности. Трябва тук е момента да кажем, че всъщност зад думата, словосъчетанието pH или pH, това идва от френски и е pure хидроген, за водорода. И дава знание какво количество водород има във водата. Това означава pH, количеството наличен водород в нея. И това определя всъщност дали е алкална или не. Когато тази стойност pH, тя в повече случаи на всички бутилки е с положителен електрически баланс. Когато обаче стане отрицателен, тогава имаме понятието жива вода. И тогава тази вода истински може да промени изцяло жизнения статус на човек. Има такива извори по света с вода, извираща дълбоко от земята. И този геоструктура на земята, всъщност, докато излиза и стига до повърхността, така я трансформира, така я преструктурира и така всъщност зарежда молекулите, вече атомите във водата, водородните, че те на повърхността са се превърнали в иони. И водата, ако е ионизирана, това определено означава, че тя има потенциала да има заряд за енергия и за живот. Това, което не казахме в предаването, е, че всъщност ти обикаляш и пътуваш по цял свят, изучаваш различни води. Да, така е. И просто всичко, което казваш, е толкова интересно. Аз те слушам много внимателно и съм толкова впечатлена и в момента съм мотивирана да променя начина ми на живот. В това е смисъла. Всички заслужаваме качествен живот. И ние сме имали качествен живот. Подменили сме част от нещата по начина, по който да ни бъде удобно и лесно. Но, за съжаление, това вече от камбанарията на едни 20-30 години стана ясно за света, че не е правилно. Това подмени качеството на живот. И всъщност е по-добре да се опитаме да се върнем към него, като правим мънички неща, да се откажем от пластмасата. И все по-добре е, че говорим сякаш все повече за това нещо и даваме тази информираност. Защото аз днес, благодарение на теб, научих много неща, които просто не е имало кой да ми ги каже. И в крайна сметка не става дума за нас. Става дума за нашия дом, за земята. И ако всяка една пластмасова бутилка и трябват стотици и повече години да се разгради, представете си какво я причиняваме. Има места по света, на които съм плакала със сълзи заради това, което съм виждала на тези места. Има хабитати, които вече са на границата да спрат да съществуват. И има екосистеми, които изчезват. И аз истински се страхувам дали моите деца ще имат шанса да ги видят. Дават ми знак колегите, че времето ни изтече и не успяхме да зададем въпросите на Иван. Но нищо. Значи, ще трябва да ми обещаеш, че пак ще дойдеш да ми гостуваш. Винаги с удоволствие. Много ти благодаря. Изключително важно и ценно е за мен това, което споделяш. Твоите знания са много и искам да ги предадем на нашите зрители. Така че в следващия епизод ще продължим. Със сигурност. Да. Добре, благодаря ти. Аз също ти благодаря. Приключва нашето предаване за тази вечер, скъпи зрители. Аз съм изключително вдъхновена и готова да променя моите начини и навици към нещо по-добро и по-здравословно за всички нас. Очаквайте следващия петък, точно в 8 часа, тук отново в Менторите, много интересен гост. До скоро!